Здравейте, гайс! Днес ще ви покажа една игра, дето не съм сигурна дали ще ви скефи, но мен реално много ме кефи. Ето я, който я има да пише в коментарите. Старт. Си. Базата падна. Open. Хора. Ето. Ще проверя под леглото. Избета човека избява до тогава. Да, тук ние сме бабата. Го ударихме. Да. Да, това беше цел. Аз съм грали и ти замахвам и така. Видяхте ли къде си размахал динката? Динка. Аз не мога ли да го отворя? Жалко. Да. Това беше. Чао. Чао, пейс, стал.